Здравейте, аз съм Алекс и това е третия епизод от нашето оцеляване. Днес просто нещо там ще правим някои неща, други, които не сме направили. Първото нещо, което е команда Game Mode, която изобщо не знам за нея. И така, някои не знаят за нея, някои знаят. И окей. За малко паузирам клипа и ще се върна след малко. Добре, ето че се върнах. Говорихме за Game Mode. И сега ще ви покажа за тези, които не знаят какво е Game Mode. Абсолютно ви казвам да ще ви помогне командата Game Mode. Само трябва да се научите как се пише, за да не пускате този клип по един мирак пъти и да виждате как се пише. Така, събирам въглищата, защото аз по принцип обичам да играя само на оцеляване, без командата Game Mode. Но пък когато ми потрябва малко камък. Така. Окей. Командата Game Mode се пише Game Mode. Сега ще ви покажа. Т наклонена черта или пък направо можете наклонена черта Game Mode. Game Mode. Едно е когато искате да сте на креатив. Ето вижте, на креатив съм вече. А пък Game Mode 0 е когато искате да сте на оцеляване. Така. Надявам се да сте разбрали как се пише. Но да знаете, че по някой път няма да ви стане командата Game Mode, защото вие може да не сте си сложили в света режим команди. А ако играете в сървъра просто може да няма режим команди. Разбирате ли? Добре. Четвърти епизод ще... Не, всъщност няма да има четвърти епизод. Няма да има. Окей. Сега ще ви покажа как да си направите такъв режим команди, ако не знаете. По принцип, на вас може да ви е на български, а на мен ми е на английски. Няма значение. Излизаме и Create New World, кръщавате го някак, как ще го кръста 0. Survival, включваме, това трябва да е на on или включен, няма значение. От тук, ако може да си го направите да ви е супер гладък терена, сега ще видите, ако не знаете. Ето супер гладък терен и едно сълце. И гледайте сега. Г, пишете Г и натискате клавиша Tab. Ако не стане, значи пишете Game Mode. А задължително между Game Mode и числото трябва да натиснете интервал. И пишем, да кажем, 1. И ето. Гадното на този свят е, че гледайте сега. И тук пропадате в нищото. Така. Това беше четвърти епизод. Надявам се да съм помогнала. Сега, ако някой го е знаел, просто да не пише хейтърски коментари. Защото не е приятно. И от мен чао.